Хората не знаят, аз също нямах никаква представа, що е това хазарт. Изключвам, нали, картинките, които се въртят или зарчетата, които ще хвърляш. Информацията, що е това хазарт, що е това алкохолизъм, що това е каквото и да е било като компулсивно поведение, откъде идва, защо идва, как влияе на психологическа основа, на физическа, на емоционална, на духовна, на всякаква основа, как влияе, защо влияе. Когато си отговориш на тия въпроси, осъзнаваш колко е... Ами аз лично се чувствах изключително глупава. Разбираш ли какво значи? Глупава да вярвам, че отивайки там да играеш се случи някакво чудо. Защото то дори и да се случи чудо, аз няма да си взема парите. Те и да ми дадат пари, евентуално. Да кажем, отивам, повървявам и печеля голяма сума или малка. Вероятността да стана на време е много малка, а ако стана, утре пак ще се върна и ще им върна парите и отгоре. Тоест, тази информация е важна, да осъзнаеш механизма, откъде идва този импулс, какво го е предизвикал този импулс. Примерно,